приятелите си като Ачо Меркела, бил дребен началник в голяма известна компания. Животът му потикал така, както текат животите на сини и други чиновници като него. Всяка сутрин той излизал от къщи 7, 8 бил в офиса, 5 си тръгвал и 6 вече си бил вкъщи при своята благоверна съпруга, красивата, но строга пазителка на семейните ценности Димитрина. По това разписание минало ден след ден, Димитрина била щастлива, че въпреки многото напрежение, въпреки проектите, отчетите, тимбилдингите и конференции, нейният съпруг Ачо Меркела продължавал да бъде пример за отговорен семейен мъж, винаги се стремял да долети бързо семейното гнездо. И така, сигурно щяло да бъде винаги, но един ден, и по-скоро една вечер, Ачо Меркела просто не се прибрал. Димитрина не спала цяла нощ, звъня няколко път по мобилния, никой не вдига. Тя, разбира се, притеснила, но си казала така, и ако Ангел подготвя някоя голяма сделка и не може да вдигне, добре, но Ангел не се прибрал на следващата вечер. Димитрина не искала звъне в полицията, но пък не е наделяло притеснението ми. Ако Ангел работи нещо важно, какво ще стане? Защото някакви полицаи ще го търсят, че се изложи пред всички. Не, Димитрина вярвала в здравия разум да съпруга си, била сигурна, че когато става Ангел, ще намери начин да се оправи. Да, но Ангел не се прибрала. Третия ден Димитрина вече щяла да припадне от безсъние, когато рано сутринта на четвъртия ден вратата на смея се отворила и нейният съпруг Ангел пристъпил врага. Ангел изглеждал леко странно, с 3-дневна брада, раздърпан, очевидно недоспал и леко нервен. Ачо! Ангеле! Викнала Димитрина. Остана бе, къде беше? Вместо отговори на тези толкова логични въпроси, ако се тръщна на дивана, разкладаме без това, разкладаната вратовръзка, хвана с главата и полетял текната на тия Алкайда. И на Алкайда, и лично на този Бен Ладен. Неговата ма те го убиха негове, това го казва Димитрина. Да го убият, викнал Ангел. Така му се пада. Аз ще го фана и аз ще го убия. Техна терористическа. А какво стана, бе, Ангеле, проплака Димитричка? Какво стана? Къде беше 3 дена? Какво Бен Ладен, бе? Каква Алкайда, бе? Какво? Мрачно каза Ангел, ще ти кажа. Значи, оня ден сутринта отивам аз на работа при секретарката, пристигнало някакво писмо. Отваря го тя, а от него като посипа един бял прах. И като иде една полиция, едно чудо, 3 дена ми държаха офиса под обсада. Оле, ужасила се Димитрина. Това е страшно, бе. Какъв той бял прах, бе? Антракс ли? Не, антракс, казал. По-страшно. Трипен. Уважаеми зрители, това е всичко за тази вечер. Бъдете с нас и утре, когато на диваното при кобилки на съседни Йордани отчем къмтата. Взех това решение, защото напоследък пее едни песни с едни странни текстове. Задавай ми неудобни въпроси и къде е драмата, ние двамата в средата тя. Въобще тук има някакво явно сексуално напрежение. Това утре, сега ще благодаря на моите приятели от СГСАГ, Христо Ботев,